С отговор на въпроса в опасност ли е отечеството, започна първата среща с граждани на кандидат-президентската двойка Красимир Каракачанов и Явор Нотев в четвъртък вечер. Дискусията се състоя в столично читалище «Младост» по покана на Сдружение 3 март Патриотично общество. Започвам с въпроса дали отечеството в опасност. Отечеството в опасност от няколко десетилетия, повече от две, от времето, когато българските политици, които след промените замаха властта в България, мислеха повече за идеологическите различия и вместо да се опитат да обединят нацията в един юмрук и да дадат посока, те разделиха обществото на враждуващи лагери. Първо беше на комунисти и антикомунисти. След това беше на леви и десни, сини и червени. След това беше на републиканци и монархисти. Последните 5-6 години е много модерно да се дели обществото на русофили, русофобия, американофили, русофили и така нататък. Ето от това проистича опасността за отечеството. Една нация, която няма ясна визия, няма ясна цел, няма посока в която да се движи, няма бъдеще. И това го показва историята. Онези нации, които знаят на къде върват и какво искат да направят, направиха много по-добри резултати от това, което ние не направихме. Красимир Каракачанов обясни пред медиите и присъстващите как се е стигнало до обединението на трите парламентарно представени партии, застанали зад кандидатурата на кандидат-президентската двойка. Виждате в ситуацията в България. Левите разделени и противопоставени. Десните разделени и противопоставени. Единствените така хора или политически формации, които осъзнаха, че съединението прави силата, в края на краищата между трите формации, които представляват, които застават зад трите парламентарни формации, искам да подчертая, които застават зад нашата кандидат-президентска двойка, именно Националния фронт за спасение на България, Атака и ВМРО. Между тези три формации във времето имаше сблъсъци. На базата на това кой е по-голям, кой е по-велик, кой е първия, кой е по-исторически или кой е по-истински. Само че ситуацията в България налага всички тези наши виждания за нашето его и за нашето място да минат на заден план. И ние го направихме без много шум, без да дигаме големи пътърди, без да правим някакви големи шумни или медийни срещи. В рамките на месец и половина уточнихме си нещата. Красимир Каракачанов заяви още, че на базата на Конституцията президентът има възможност да прокарва политики и чрез своя личен пример и ясни послания то управляващите не могат да го игнорират. И заяви, че политиката на кандидат-президентската двойка няма да бъде нито на русофили, нито на русофоби. Защото русофобите, според мен, всъщност те искат да заменят едно отношение с друго подчинение. Аз това не го разбирам. България не може да ориентира своята политика на база на емоции. Човека на маса може да се ориентира на база емоции, но българската политика не може да се ориентира на базата на някаква емоция. Аз харесвам повече германците или повече руснаците, защото едните били добри футболисти, пък другите имали хубава водка. Или имаме исторически неща. Българската политика трябва да се прави прагматично и само в интерес на българския народ. Сред целите на кандидат-президентската двойка, подкрепена от парламентарно представените партии ВМРО, НФСБ и Атака, ще са справянето с рисковете, създадени от бежанската криза и неясната европейска политика по въпроса, преосмисляне на дипломатическите отношения с Турция и подготовка на армията, която да пази сигурността и суверенитета на Република България. За Национална телевизия България 24, Гергана Якимова.